Избори 2 в 1 са възможни при един нормален ритъм и при условие, че има финансова и логистична подкрепа от правителството, заяви по време на срещата президента Румен Радев. Българите вече натрупаха тази година чувствителна електорална умора и трябва да отидат и за 3 поредни или последователни празнични дни на избори. Освен това, трябва да отчитаме и факта, че Народното събрание вече определи последната възможна дата за президентски избори и върнатият вчера мандат значително стеснява възможностите за маневриране във времето за определяне и на парламентарните избори. Затова и в обществото все повече се говори за избори 2 в 1. Председателя на ЦИК Камелия Нейкова посочи, че ако изборите са отделни, то тяхната препоръка е между двата вота да има минимум 2 седмици разлика. Ако се стигне до ситуация парламентарни и президентски избори да се произвеждат на една и съща дата, ние ще преразгледаме своите решения, така че те да бъдат максимално съвместими за двата вида избори, да бъде по-лек изборния процес, да бъде по-лесно и на избирателите, а не всички да се объркат в множеството изборни книжа и материали, с които трябва да разполагаме в зависимост от вида избор. Председателя на ЦИК коментира още, че във варианта 2 в 1 ще може да се направят и икономии, тъй като ще има оптимизация на изборите. Финансово при избори 2 в 1 ще бъдат по-високи възнагражденията на избирателните комисии, ще се отпечатат хартиени бюлетини както за избори за президент, така и за президент и вицепрезидент, така и за парламентарни избори, но хартиените бюлетини ще се отпечатат дори и изборите да са на различни дати. Не мога да кажа категорично, че избори 2 в 1 ще струват по-евтино, отколкото ако изборите са на различни дати, защото това зависи и от различните технологични решения, които ще трябва да се вземат и организационни, но смея да твърдя, че ако изборите са 2 в 1, логистиката ще бъде извършена само веднъж. Тоест, в зависимост от това дали ще има и втори тур. На срещата стана ясно, че при избори 2 в 1 има варианти процеса да се стартира и с една карта, но това предстои да бъде обсъдено.